Много голямо ще бъде битката, ако имате треньори да ви дадат наставления. Рубе! Рубе! Ще разбиш ли? Ти си на самата от племен, ще разбиш ли? Аболисменти! Мачкат си дите и шляпат по мъжете. Точно след една
минута аз ще да карам колегите да спре музиката и обявяваме финала на Бойна тази вечер в Чумач. Готови сте? Готова ли си? Готова ли си? Мале ви се по-гадове. Готова ли си? Ти готова ли си? Ти? Еми, освете ги аплодираме и да кажем... Добре дължи на финалът на Калено! На сцената на Чумов Свистов! Тего музика! И Господ всех завидава. Благодаря, Христос, много се